We are changing the whole structure. Rome wasn't built in a day, and the stadium needs some money spent on it. The training facility needs some money spent on it. So when we plan, we have to plan for the long term, not for tomorrow morning or for Monday's match. We're going to plan for the Levski match on the 19th of October, believe me. Подобрихме отбора, променихме структурата. Разбира се, стадиона се нуждае от сериозни инвестиции, тренировъчната база се нуждае от сериозни инвестиции, но ние не искаме да планираме от днес за утре, например за матча в понеделник. Искаме да правим по-дългосрочни планове. Разбира се, ще сме готови за матча следващия на 19. And finally, there will be a Twitter account, from me. So any fan, any member of the press at any one time can ask any question, however difficult. They can even ask if we paid the gardener to clean up the watchstones, and you will get an answer. Maybe the answer will be no, we haven't paid it yet, but you will have an answer. И накрая искам да обявя, че на моя Twitter акаунт ще можете да ми задавате каквито искате въпроси, колкото и неудобни да са те. Като, например, дали сме платили на градинаря. Отговорът може да бъде, че не сме му платили, но ще получите отговор. Така, Росен Станчев, ТВ+. Да, господин Дейвис, макар и тъй като не сте били до сега в България и не сте гледали на живо матч, очевидно няма да успеете да гледате матча с Витязь, поне така разбрах. Гледали сте по някакъв матч на отбора на запис и колко далече е играта на отбора като в футболно отношение, не организационно е ясно, за да се стигне до това, което, доколкото разбрах вчера, бих пристигнат в България, сте казал, че искате да осигурите постоянно позиция на отбора в Шампионската лига. И още нещо. Вчера беше създадено едно ново сдружение с идеална цел. Как си партнирате с тях, като си партнирате с тях? Да, въпросът може и икономистично да бъде. Okay, the first question, let me start some. I've watched every single CSKA game. Thanks to my son, we have a way of watching the game on internet. Благодаря на сина си гледам мачовете по интернет. Sometimes the pitch comes and goes a little, but I've watched every single game. Понякога картината е насичена, гледам всеки мач. And you know, we are building a squad. We start from the bottom. At the end of June, we had 2 players. We put 2 players in from the UK. The midfielder Brian Howard is a very nice player. He needs to get to understand the team and everything else. The centre forward, Mamibi. He's a big beast. Централен нападател Мамаби е голям звяр. He will score some goals. Той ще вкара доста гола. But you know, the team needs to improve. But yesterday, Bulgarian football had a fantastic result. Отборът се раздава подобрение. Вчера българският футбол постигна отличен резултат, фантастичен. And even though we were in meetings with bankers, we watched the game. И по време на една среща с някои банкери гледахме матча. But the beauty about football is it's a universal language. Красотата на футбола е, че той е универсален език. And we will get there. И ще стигнем там. Аз ще бъда много кратък. Това, което стана вчера, за въпроса на господин Чакмак, е прекрасно. В ССК започва движение отгоре надолу и отдолу нагоре. Силно приветстваме създаването на неформалната група, регистрацията, която предстои, и очакваме предложение другата седмица тази група да се включи, включително със свои средства, в част от изграждането на стадиона. Утре сутринта ще обсъждаме с господин Дейвис и целият екип при проекта за реконструкция на българска армия, един за Спанчарево. Разбира се, с любопитство очакваме и с голяма надежда това, което хората на господин Чакмак ще предложи другата седмица. Прекрасна инициатива и апелирам към всички други фенове първо да бъдат на матча с Витязь, това е изключително важно, това е преломен мач за нас, и второ да подкрепят инициативата на господин Чакмаков, както имаме във Варна, в Харманли, в Русе, в Велико Търново,
удобни клубове, които да подкрепят и да участват в предстоящото публично прилагане на акции. You know, it's very important И още нещо много важно. that this isn't Alex and I as a partnership, as club. This is Sophia's club. Това не е моя клуб или на господин Томов като партньор. Това е клуба на София. And we want all the fans to get behind the team and participate. И призоваваме всички фенове да станат зад отбора и да участват. If they have ideas on the stadium, they have ideas on the team, right? This is why we have the ability to converse with them. It is an open, transparent scenario, and we have that ability to deal with them. Ако имат идеи за подобряване на стадиона, ако имат идеи относно отбора, ние сме готови да разговаряме с тях. Това е един прозрачен сценарий. Готови сме на всякакви разговори. Дейвис, много име в лайв спорт. Кога ще има някакъв срок, когато ще има фирма, говорите за Катар, Обединени арабски емирства, Англия, който да стане реален спонсор на ЦСК и да влезнат свежи пари в клуба? Там един въпрос. И втория, знаете ли на кой висок момент е ЦСК? Ако може без помощ. Let me answer your first question. All right. We have had detailed discussions with Celtic. We have a meeting on Tuesday, the 1st of October, for them to be the first affiliate partner. Имахме разговори с Селтик. Други седмици имаме I've been dealing with the среща с board. тях, за да станат Афилиат партнер. афилиат партнер. Значи постоянен партньор с договор за конкретни начинания. I've been dealing with the board there. I've been dealing with the board at Everton. And I've been dealing with the Al Tahani family in Qatar. Има срещи с техния надзорен съвет, с надзорен съвет на Евертън и с Алкатани, с фамилията Алкатани в Катар. And the second part of the first question. What did you ask? We asked about the investment. We are talking on the shirt sponsor. What's the генерален спонсор? We are talking with the shirt sponsor at the moment. The last shirt sponsor deal was crazy. And there's more. В момента имаме разговори за генерален спонсор. Последната It was we have more telephone minutes than we have money. Right? If we would have rewarded our players with telephone minutes, they'd have spent more time speaking than training. Имахме повече свободни минути за разговори, отколкото пари с последния спонсор. Ако бяха плащани на играчите в минути, ще да прекарат повече време на телефона, отколкото тренировки. But there are three people we are talking to, and we hope to announce a sponsor soon. But it has to be on our terms going forward. Разговаряме с три страни за генерален спонсор, но трябва да стане по нашия начин, по нашите условия. Скоро ще обявим. And the answer to your second question is we are 6 places away from where we should be. Отговор на втория въпрос е на 6 места сме по-надолу, където Валя Никола. Валя Никола, господин Дейвис, за много хора в България ЦСКА е начин на живота. За вас какво означава ЦСКА? Учение, бизнес или нещо друго? Yes, it is a business. Да, е бизнес. Let me explain. Нека да ви обясня. I know it's a way of life. Знам, че е начин на живот. Наясно съм. And I know the relationship between CSK and Levski. Знам отношенията ЦСК и Левски. I've lived a similar relationship. In London, I'm a Tottenham fan. Аз съм запознат с такива отношения. Аз съм от Лондон и съм фен на Тотнъм.
And I understand the rivalry, right? But Bulgaria is a very special little country, right? With a lot to offer, right? And a very good opportunity. It's always been a country that's been very fair, and especially the only country that's been fair. Right? I'm Jewish, the only country that's been fair to the Jewish people in the whole of Eastern Europe. So I give you my word, right? I give you my word, I will do my very best to restore CSKA to glory. Наясно ми е съперничеството между ЦСКА и Левски. България е една изключителна страна. Една страна, която винаги се отнася честно, която се отнася добре. Особено трябва да заявя, че аз съм еврей, особено към евреите. И затова ви давам своята дума, че ще възстановя славата на ЦСКА. Така, колеги, предвид натоварената програма на господин Дейвис тук в България, в краткото време, за което надяваме се, разбира се, много скоро той отново да дойде в нашия клуб. Ви давам възможност само за още един въпрос, и то от някой, който не е задал, веднага виждам Йоанна Вълчева, Нова телевизия, преди да дам думата госпожо Вълчева. С това нещо, вашите въпроси, този е последния. След това ще ви помоля да си вземете микрофоните от тази маса, да може господин Дейвис да напише своето пожелание в почетната книга на ЦСКА. След което ще помоля фотографите и операторите да напуснат залата. Благодарим за тяхната отзивчивост. И с редакторите и репортерите, които са поканени, ще имате възможност вече за неформалния разговор с господин Дейвис. Заповядайте, госпожо Вълчева. Всъщност, моят въпрос е към господин Пенев, да ни каже какво мисли за промяната и оптимист ли, че този път нещата ще се наредят за ЦСКА. Моето мнение, след като има промени в държавата, радостно е, че има промени в ЦСКА. Трябва да имаме все пак отношение към времето. Трябва сега да бъдат погледите за по-голяма организация. Знаете, че и национален отбор предстоят тежки срещи. Аз пожелавам на ръководството отново да имат голям процент състезатели във всички гарнитури в национален отбор. Англия знае за България, господин Девет ви каза. Друго какво да кажа? Желая на вас да бъдете към ЦСКА по-благоприятни, независимо, че повече сте лескари. Когато играе ЦСКА добре, трябва да ги подкрепваме. Благодарим, господин Пенев. Пожелание на господин Дейвис, Росен Станчев, ТВ Плюс, наистина последен въпрос. Въпросът ми е такъв. Понеже господин Дейвис каза, че не се притеснява от никакви въпроси. Господин Томов също не е показал да се притесняват въпроси. Един въпрос ще помоля с кратък отговор, ако е възможно, без да разкриват каквито да е някакви сериозни тайни за желанието им за бъдещи инвестиции в други насоки извън ЦСКА. Доколко е вярно, господин Томов и господин Дейвис, че все пак имате желание отново да се занимавате с кремиковци, с друг бизнес и ЦСКА да бъде нещо като прибавка към това? Заради тази информация, която се появила, да го изчистим този въпрос. Okay, we look at Kremikowski. Excuse my pronunciation. For one reason, for one reason and one reason only. Само поради една причина разгледахме Кремиковци. We believe, or I Вярваме, believe, или по-скоро аз вярвам, that we need to build the finest and best academy in the world. Че трябва да направим най-добрата детско-юношеска школа в света. And we have a large group of international partners. Имаме голям брой международни партньори. From all over the world that will use the facility. От цял свят, които ще използват база. Because we will have a state-of-the-art facility there. There will be temperatures available for people from the Middle East to play when it is 50 degrees in Qatar. Тъй като имаме тази възможност да предоставим базата за игра на отбори от
Средния изток, които да идват да играят тук, когато там е 50 градуса и нагоре. And the idea is to use that and the revenues that we get from there to fund a world-class academy. Идеята е да използваме това и средствата, които постъпят по тази линия, да използваме за изграждането на една детско-юношеска школа от световно клас. And hopefully we can have 11 Bulgarians playing every week for Siaska, and we will have the opportunity to sell some Bulgarians to all of European and international football, because we bring very many players through the academy. И се надяваме един ден на терена за ЦСКА да излязат 11 българи и също така да имаме възможност да трансферираме български играчи в най-добрите първенства от Европа. We can't afford and will never be able to afford to sign Gareth Bale. Не можем и най-вероятно никога няма да можем да си позволим да купим Гарет Бейл. So let's not buy, let's create. Така че нека да не купуваме, а да създаваме. Bulgaria is a much stronger team than Wales. България е един доста по-силен отбор от Уелс. So we have the ability, you have the players, you have the tradition to create this. Така че има възможност да го направим. Имаме играчите, имаме способностите, имаме таланта, имаме традицията да създадем такива играчи. Now many of you are Siaska fans, many of you are Levski fans. Много от вас са фенове на ЦСКА, някои може би и на Левски. I do joke about, I want Siaska to be above the Levski. But it's important for football that both Levski and Siaska are doing well. So I just say to all of you, right, to say to every man, woman, child in Sofia, support your team, as long as it's Siaska. Важно е за българският футбол, както ЦСКА, така и Левски да е добре. И ще кажа само едно, разпространявайте това на всеки мъж, жена, дете в София, подкрепете собствения си отбор, стига той да е ЦСКА. The press, Ivan will organise, there will be a t-shirt made very soon. I will send all of you one. Please wear it, it will be red, it will say, the only way is CSK. Господин Ченчев скоро ще организира направата на специални фанелки. На всички ви ще изпратя по една. И на нея ще пише, тя ще бъде червена, разбира се, на нея ще пише единствения начин на ЦСКА. Добре, благодаря ви. Сега, колеги, моля, вземете микрофоните си. След което... може би, разпространете, за да може операторите да се На подписването. Махайте си тия фотоапарати. Господин Дейвис написа днес, today is the day of New Era. CSKA is not dawn of New Era. CSKA is the only way. Please God that we will achieve our goals. Днес това е началото на една нова ера. ЦСКА е истинният път. Моля Господи, дай ни възможност да постигнем своите цели.
Добре, сега моля операторите и фотографите да Като станаха там.